started using drugs and alcohol when I was 12 years old. Аз взимах наркотици алкохол, когато бях вече на 12 години. And very quickly progressed in that lifestyle. И много бързо това прогресира в един начин на живот вече за мен. And you know, quickly moved to harder and harder drugs. И много бързо преминах към по-твърди и по-твърди наркотици. Started out just using alcohol and marijuana. Много сериозно започнах да използвам алкохола и марихуаната. Then began to use, you know, different pills and those kind of things. След това преминах на много сериозни хапчета, видове наркотици. And by the time I was 15 years old, I knew that I had a drug problem. И докато вече бях на 15 години, знаеха, че имам проблем с наркотика. Every day I was getting high. Всеки ден аз се брусах. And pretty soon it was like all day, every day. И абсолютно стана така, че абсолютно всеки Божи ден взимах наркотици. Нека да каже как е бил заребен самото начало. How did you start with the drugs? How did I start? Some friends had actually a friend of mine, his older sister gave him some marijuana and he asked me if I wanted to try it with him, and so we did. Един мой приятел, всъщност неговата по-голяма сестра му беше дала на мой приятел на марихуана и така заедно с него за първи път опитахме и това беше началото. And you know, I've had a lot of people ask, well, what were the reasons that led you to use drugs? Има много пъти хора, които често ме питат каква е била причината, които са ме довели до наркотика. And that's very difficult to say. И това е много трудно да отговориш. You know, I was only 12 years old. Аз бях едва на 12 години. I grew up in a good home. Аз всъщност пораснах в едно добро семейство. My parents loved me. Моите родители ме обичаха. And for whatever reason, I guess maybe adventure or curiosity, I began to use drugs. Не знам по каква причина, може би любопитство или да имам някакво приключение интересно, но това беше основна причина, която ме докара до наркотика. And of course, things kept getting worse and worse. И естествено, веднъж докопаш се до наркотика, нещата стават по-зле и по-зле. When I was 60, yes. В кой момент е усетил и как е разбрал, че вече е зависим и не може без това? In which moment you understand? You found out for yourself that you are already addicted. When I was about 15 years old. Когато бях на 15 години вече. Тоест 3 години след начало. Which means 3 years after you started. Right. Да. 3 години след като той започна. I began to realize that I couldn't control it anymore. Вече на 15 години осъзнах, че не мога да се контролирам повече. I was still having fun. Все още ми беше интересно и любопитно да си правя да се дръсвам с наркотик. So a lot of the problems hadn't started yet. Но големите проблеми с около наркотика не бяха все още започнали. But I recognized that I couldn't control it anymore. Но вече осъзнаха, че съм извън контрол с употребата на наркотик. When I was 16 years old, I started mainlining drugs in my veins. Когато бях на 16 години, започвах венозно да взимам наркотици. And it was very soon after that things started getting real difficult in my life. И много скоро след това нещата взеха много лош обрат в живота. You know, in getting arrested in and out of jail. Много пъти по затворища, арестуван. Wrecking cars, car wrecks. Катастрофи, кражби. Fights, everything that goes along with that kind of life. Борби с други побоища и всички тези лоши неща, които съпътстват наркотика. When I was 18 years old, my parents told me I had to leave home. Когато бях на 18 години, моите родители ми казаха, че трябва да напусна дома им. They weren't going to put up with my lifestyle. Защото не могат да насърчат и да са около такъв начин на живота, какъвто аз водях. And for the next 2 years after that, things became very, very difficult. И след като излязох от къщи, за 2 години след това нещата станаха още по-зле в живота ми. Just more and more problems. Повече и повече проблеми, криминални. I became more and more miserable in my lifestyle. Станах повече духовно мизерен с начина на живот, който водех. And through a series of events, I ended up going into Teen Challenge. И така, търсейки изход от този проблем, така озовах се в това младежко служение, младежка организация Teen Challenge. I was arrested several times in a row. Няколко пъти бях арестуван вече от полицаи, бях в затворища. And I was looking at possibly having to go to prison. И тъкмо вече бях още веднъж арестуван и трябваше да отида в затвор отново. And besides that, my life had just become so miserable. Но освен това, животът по принцип си беше нещастен. I literally felt like I was dying.
буквално чувства, все едно умирам. Изпадайки в състояние на абстиненция, до какви крайности е стигал и на какво е бил готов само и само да се здобие с дрога? When you are coming to these moments of your completely high on drug, what were you able to do in order to get drugs? What did I do to get drugs? I started selling drugs when I was 14 years old. I started selling drugs. Когато бях още на 14 години, аз вече станах дилър на наркотици. And so I totally, all my years in drug addiction, I supported my habit by selling drugs. Така че аз един вид спонсорирах порока си, като продавах наркотици. Yeah. And so, you know, a lot of people had to turn to stealing and Много младежи, за да се добият с такива наркотици, трябва да крадат или по някакъв начин се добият по неправилен начин с пари. But I never did those things because I made enough money. I made a lot of money selling drugs. При мен нещата бяха малко по-различни, защото аз правих много пари от продажба на наркотици. And, yeah, so, you know, things had gotten very bad in my life. Но нещата така е, че добиха много лош брат. When I was 18 years old, I had something happen that began to kind of turn my life. Но когато бях на 18 години, в мене вече се появи желанието на безпомощност и въпреки това да търся нещо добро в живота си. I had just gotten out of jail. Тъкмо се бях излязъл от затвора. And was again in a lot of trouble. И отново се бях натъкнал на доста проблеми. I had actually wrecked my car and so I had no transportation. Поради наркотик карах колата си и така катастрофирах, така че нямах абсолютно никакво превозно средство. So I was walking down the street. Така че ходих си там една улица. And a girl pulled up in a car beside me. И едно момиче спря колата си до мен. And she rolled down her window and began to talk to me. И тя така свали прозореца от колата си и започна да ми говори. And I knew this girl very well. И аз много добре познах това. I hadn't seen her for over a year, but I knew her very well. Бях я виждал за много години, но определено я познах много добре. She was a drug addict. Тя беше наркоман. Immoral. Беше много неморална. Just a wild girl. Всъщност тя беше едно диво момиче. And she was really just like me. И тя беше точно като мене. She was like a female version of Ken Powers. Всъщност тя беше женската версия на мене, Ken Powers. And she pulled up, she began to talk to me. И така тя, като ми видя по улицата, се спря до мен, паркира колата до мен и започна да ми говори. And as soon as I saw her, I knew something was different. И съвсем скоро, докато я видяха, че нещо различно има вече в нея. There was like joy coming over. Имаше и радост в нея, странно различна, която и беше изразявана чрез лицето. She began to share with me how she had surrendered her life to the Lord Jesus Christ. И тя започна да ми казва как е предала живота си на Исус Христос. And how she was forgiven. И как тя беше простена. And that her life was changed. И как живота ѝ бил променен. And she shared a lot of things with me. И тя сподели доста така неща с мен. And I wish I could say that day I got myself right with God, but I didn't. И ми се иска така да кажа, че от него ден нещата в моя живот се оправяха, но не беше така. But she said something to me that I couldn't. Но в крайна сметка тя ми каза нещо, което аз него няма разбрах. She said, Ken. Тя ми каза, Ken. If he can change my life, he can change your. Ако Господ може да промени моя живот, той може да промени и твоя живот. And for 2 years, I kept hearing those words in my head. Аз постоянно чувах тези думи да се повторят в моята глава. Like over and over, if I can change her, I can change you. Господ сякаш ми казваше, ако може да промена нея, мога да промена и теб. And so I ended up in a lot of trouble, was facing possible prison time. И така след това доста пъти пак отново се озовавах по затворища. And my attorney worked a deal with the court system. И моят адвокат направи нещо като сделка, общо споразумение с съдията. That instead of going to prison, they would send me to teen challenge. И общото съгласие така ми съдията, адвоката ми беше, че вместо отново да бъда в затвора, има един рехабилитационен център, и това беше младежката организация Teen Challenge. And so I went to Teen Challenge. И така се озовах в Teen Challenge. And there were really two things going on inside of me. Каква възраст само става? What age were you at that time? I was 20 years old. Бях на 20 години вече. About the same age as a lot of these men. На такава възраст, каквато тия младежи, които малко представяха скетчовете. And so, you know, I went to Teen Challenge. И така се озовах в Teen Challenge. And, you know, on the one hand, I just wanted to not go to prison.
От една страна вече не ми се хореше в затвора. But on the other hand, но от друга страна, I was tired of my addiction. Аз бях изморен от моето пристрастяване. And I knew in my heart, и аз знаех в сърцето си, че аз трябва да оправя сърцето си с Бог. And so the very first night that I was there, I was laying in my bed. И първата вечер, когато постъпих в тая младежка организация, аз се лежах на леглото. The lights were already out. Вече бяха загасени лампите. Nobody else around. И никой нямаше около мен. And I prayed. И аз се обърнах към Господ с молитва. For the first time I prayed for real. И за първи път аз се помолих съвсем истински към Господ. I really meant it. Аз имах предвид думите, които казва към Бог. I just cried out and I said, и аз се разплаках тогава и казах, Исусе, I'm sick of my addiction. Аз съм болен от моето пристрастяване. И ако ти ме освободиш от това пристрастяване, аз ще живея за тебе до края на живота си. And the Lord heard that prayer. И Господ чу тая моя молитва. And a change began to happen in my life. И промяната започна да се случва в моя живот. And it's almost like Teen Challenge was kind of like an incubator. И за мен сякаш Teen Challenge, това тя младежка организация, беше като един инкубатор. I've thought about this many times. И съм си мислил за това много пъти. That not every newborn baby needs an incubator. Как не всяко новородено бебе се нуждае от инкубатор. But some babies have special circumstances. Но някои бебета, които имат проблеми, and they need that safe environment. Те имат нужда от такава специална атмосфера, обстановка около себе си. And so that's really kind of what Teen Challenge was for me. И ето нещо такова беше за мен тая младежка организация Teen Challenge. Kind of like a spiritual incubator. Това беше като един духовен инкубатор около мен. Where I had men like Wayne. Където имах мъже, които като този лидер Уейн, които може да говорят в живота ми, да ме съветват, да ми дават насоки. And so I went into the program. И така аз преминах през програмата. And I was there for 13 months. И бях там за 13 месеца. And during that time I began to feel in my heart that that God was calling me to ministry. И докато бях там, аз усещах как Господ ме призовава към служение. That I would be sharing my story with people literally all over the world. Как аз Господ ще ми даде шанс да споделя моето лично свидетелство в тая насока из целия свят. And so after I completed Teen Challenge. И след като завърших програмата на Teen Challenge, I ended up going to a Bible college and getting trained for ministry. Аз се записах в един библейски колеж в Америка, за да получа библейско образование. And then eventually established a church in Alabama. И след като завърших този библейски колеж, аз основах църква и станах пастор в щата Алабама. And then God just started opening doors for me in different parts of the world. След това Господ започна да отваря врати за мен в различни части по света, където мога да послужа за Господа. And as a result of that, now 30 years later. И като резултат на това, 30 години вече по-късно в момента си как настояще. Our ministry is involved in nations around the world. Служението, което имам в Господа, е стъпало на много места по лицето на земята в различни континенти и държави. We train leaders. И чрез служението, което имам към Господа, ние обучаваме лидери, основаваме църкви и помагаме и спонсорираме по някакъв начин сиропиталища. And eventually led us here to Bulgaria. И точно това ни отведе тук в България. To help train and raise up leaders. Да помогнем в обучението на лидери християни. And so for 30 years, за 30 години I've been free from addiction. Аз съм напълно освободен от наркотика, който имах. And serving the Lord. И сега вече служа на Господа. And very, very grateful for the difference that Teen Challenge made in my life. И съм толкова благодарен за промяната, която тая младежка организация Teen Challenge направи в моя живот. Спомня ли си в рамките на тези 13 месеца в въпросното заведение? Изкушавам ли по някакъв начин отново да се върне към работа? Do you remember while you were in Teen Challenge program for 13 months, were you again tempted to go back to drugs? И как се преборил с... And how did you overcome these temptations? Well, there's a couple of things. Има няколко неща. First of all, it is somewhat of a safe environment. На първо място е важна такава
добра защитна атмосфера около теб. Хора, които имат проблеми в тази ситуация. Абсолютно забранено алкохол или наркотици по някакъв начин да имат изобщо достъп до това, до това място. So even when you're tempted, you've got a little bit of help because it's not available to you. Така че дори да се изкушаван отново да се обърнеш към наркотика, ти изобщо нямаш никакъв достъп до такива опиати. So the temptation oftentimes was really to leave and go do something. Така че изкушението беше повече в насока да изляза, да избягам от това, от тая програма и така извън тая програма се намеря по някакъв начин опият. And I remember a period of time where I was continually going through this temptation. И се сещам как периодически аз трябваше, аз бях изкушаван да взема отново наркотици. I need to just leave and go do what I used to do. Но аз трябваше да оставя всичко и така да се само се приборвам с този глад към наркотика. So it's like one day I'd be thinking I'm going to leave and go do my thing. Но беше нещо такова, когато бях в този процес на изкушение. Имаше дни, когато аз бях много сериозно изкушаван и почти бях готов да се върна обратно към наркотика. But then the next day I'd be thinking no, I'm going to stay. Но на следващия ден аз да, кораж си казвах, не, ще устоя, аз трябва да започна нов живот. It's like I was double-minded. Така че постоянно за определен период от време имаше като двоеумие, колебание в мен. So one day I went for a long walk on the property. И един ден аз имах така моята разходка в една гора. And I began to just cry out to God. И аз изморен от всичките изкушения плаках пред Бога. And I felt like the Lord was speaking to my heart. И усещах, че сякаш Господ ми говори към сърцето ми. And that he told me I had to make a decision. И Бог ми каза, че аз съм човек, който трябва да взема крайното трайно решение. That I was going to stick it out there no matter what. Аз трябваше да държа здраво на решението, което съм взел независимо от всичко. So that day I made a commitment. И тогава в този ден на разходка аз взимах тоталното крайно решение. That I was not going to leave there no matter what happened. Аз повече няма да се върна към наркотика, каквото и да се случи. That God had called me there. И Господ ми призова точно тогава. And that it was something he was doing in me. И аз усещах, че той прави нещо Господ прави нещо в моето сърце. And that I had to complete what I started. И аз трябваше да завърша това, което бях започнал. And it's like from that day that temptation was gone. И сякаш от него ден изкушението вече се отиде, беше безсилно. And I was able to get the strength I needed. И бях способен така да имам сили от Господа продължа напред. Заключение. Колкото и да ни обяснявате, че понятието бивш наркоман не съществува, той като един доказан такъв, какво ще се обърне конкретно към младите хора? Тези, които са пред сергията на изкушението. Because there is a saying that there is no ex-drug out. It's like once you're drug, it will be to the other. If you are now an example of that this saying is not true, what would you say to those who believe in this saying? Well, to be honest with you, I was taught that philosophy before I ever met the Lord. Всъщност, нека бъда честен с вас. Аз самия вярвах в тая философия преди да срещна Господа. In fact, I used to go to meetings where I would actually say over and over, once a drug addict, always a drug addict. Всъщност, аз бях на такива сбирки, където ми се повтаряше и чувах от всякъде. Веднъж, щом си наркоман, до край си наркоман. And probably the saying is true, left up to our own ability. И най-вероятно тази фраза е истина, ако ние сами с човешки усилия се мъчим и така да превъзмогнем наркотика, зависимостта. But when I met the Lord Jesus. Но голямата разлика за това, че победих наркотика, беше когато срещнах Исус Христос в моя живот. I found a power much greater than mine. Тогава не зависих от моята човешка сила да превъзмогна наркотика, а усетих как Господ ми дава Негова сила и чрез Неговата помощ аз можах да продължа напред да се справя. И в подкрепа на това мога да цитирам Библията, където се казва, ако някой е с Христос, чрез Господа той става ново създание. All things pass away, all things become new. И всичко старо преминава, всичко старо си отива. And so the truth is, I was a drug addict. И истината е, че аз бях наркоман. И
until I became something else. Докато аз не се превърнах нещо друго. Through Christ I became a new creation. Но се промених чрез Христос и чрез Христос станах ново създание. I can give an example of this. Искам да дам само един малък пример с това. I had a very, very dear friend before I met the Lord. Имах един много добър, скъп мой приятел, преди да се срещна и познае Господ. We were both drug addicts. И двамата бяхме наркомани. We were both mainlining drugs in our veins. Двамата взаимно си бихме в венозно наркотик. And then I ended up going to Teen Challenge. Но аз се озовах в тази младежка програма Teen Challenge. So I didn't see him for a couple of years. И не го бях виждал за доста години. And one day we ran into each other and we sat down to have coffee together. Веднъж се срещнахме заедно и решихме да пием кафе. And he had been drug free for about a year himself. И самият той се беше освободил от наркотика за цяла година. But he said every day it's a battle. Но той казваше и повтаряше как всеки ден това за него е битка. Every day I want to go get high. И той казва как и той споделяше как всеки ден в него имало неистово желание да се надуса. And he said, isn't that how it is for you, Ken? И той го попита и ми каза, не ли така и с тебе, Кен, не сте ли читаш по този начин? And I said, no. Аз казах, не. I don't want to go get high. Аз не искам да се друсам повече. I have no desire. И вече нямам такова желание в себе си. And I know why I have no. И аз знам защо за разлика от него нямах такова желание. Because when I called on the Lord, he took that desire from me. Защото аз се обърнах към Господа и Господ свръхестествено дойде в живота ми и той взима желанието в мене към наркотика. I saw that same man just recently. И съвсем скоро видях същия този мой приятел. He's near death. Той е почти много близко до смъртта. He's back on drugs. Отново взима много сериозни наркотици. And he's in very bad shape. И той е в много лоша форма. And he needs the power of God in his life. И определено той има нужда от силата на Бога в живота си. Аз го споделих, казах му, че само Господ беше този, който ми помогна, но той не направи крачка към Господа. Замислял ли се, че по странен път и чрез такова изпитание е познал и намерил Бога и днес е Негов служител, дори и като пастор? Have you ever thought that maybe this difficulty that you have about drug addict and so on is the point that the thing that made you look for God? Oh, there's no doubt. Let me make sure I understand you. Yeah, that is that. The crisis in my life is what caused me to turn to God? Oh, there's no doubt in my mind. That's exactly right. Определено няма съмнение. Всъщност точно тая трудност, с която се сблъсках, тя ме закара към Господа. In fact, I call it the reproof of life. When we make bad choices, bad things happen. And those reproofs cause us to wake up. They cause us to say, this, you know, the way I'm living is not good. And those are the very things that lead us to the Lord. И всъщност аз съм забелязал как именно точно това са нещата, които карат много хора да се обърнат към Господа, трудностите.